Левски крачи уверено към основната фаза на Шампионската лига след пореден мастер-клас от Дон Хулио Веласкес и неговите момчета в синьо. Огромните жеги в Туркестан, Левски успя рано да отбележи попадение след един страхотен рейд на Рейналдо, новата звезда на сините. Той е най-скъпият трансфер в историята на Левски също. Това направи двубоя за сините една идея по-лесен, ако може въобще да се нарече двубой от такова естество лесен, защото първо играеш срещу шампион на страната си, второ в такива жеги, трето въпросният отбор е играл в Шампионска лига предходният сезон. Левски проведе двубоят изключително интелигентно за пореден път. Левски контролираше двубоя, в защита бе изключително концентриран, когато остави малко инициативата на казахстанският първенец, каза изключителна солидност в фаза защита от Светослав Вуцов до Рейналдо. Сега предстои сблъсък с пореден балкански противник в лицето на АЕК Атина. След като победихме шампионът на Босна, шампионът на Румъния, сега идва и гръцкият шампион. Трети балкански сблъсък предстои за сините. Васил Левски ще приеме този двубой, а той ще бъде брандиран с Шампионска лига и ще се чуе и химнат на най-престижният европейски клубен турнир. Нямаме търпение, кажете какви са вашите прогнози и ще успее ли Левски да влезне в Шампионска лига за втори път